Thank you.
Thank you.
Non ci sono stati niente. Yeah.
Thank you.
Добър вечер, уважаеми зрители. Включваме се пряко от зала Васил Симов, където току-що мъжкият отбор на ЦСКА спечели с 3 на 0 гейма срещу КВК Габрово в матч от 11-ти кръг на Суперлигата. Първа победа след 25 на 20, 25 на 17 и 25 на 16. Сега ще потърсим първите коментари на двамата треньори. Любомир Герасимов на КВК Габрово и на Александър Попов на ЦСКА. Господин Герасимов, така твърде силен ли беше ЦСКА в днешния матч или прекалено много грешки допуснахте? Ами, като си има преди, че за първи път се събираме в този състав и виждате ситуацията с централните блокировачи, че просто отсъстват. Мисля, че играхме така прилично. Наистина отбора на ЦСКА си има достатъчно добър синхрон, достатъчно добри изпълнители. В момента не сме на тяхното ниво, но се стараем до края на шампионата да покажем по-хубави игри и най-важното да запазим местото си в групата. Въпреки трудностите видяхме, че привлякохте ново попълнение, юношески национал Николай Манчев. Така как го виждате? Мисля, че за него ще има изключителна полза да играе в нашия клуб. Още повече ще му предстои европейско първенство. А за нас е добре дошъл и се надявам да ни помогне. Има ли надежда да се намери нов спонсор за клуба? В момента има нов спонсор, който ни осигури участието на клуба до края на шампионата. Така че още в другия кръг ще разберете кой ще излезне с нова екипировка. Добре, благодаря, успех! Това беше Любомир Герасимов.
веднага след края на мача с ЦСКА. Радостната на новина е, че отбора е намерил нов спонсор след проблемите с КТБ, както разбрахте. Сега ще потърсим и тренерът на ЦСКА Александър Попов. Който в момента казва няколко думи на своите момчета. Още веднъж ЦСКА спечели с 3 на 0 гейма в първия си домакински мач за новата 2015 година. А за Габрово облаците не са чак толкова черни, както разбрахте от самия старши тренер Любомир Герасимов. Отборът е намерил нов спонсор, благодарение на който отборът ще доиграе сезона и който ще бъде представен в следващия кръг, когато Габрово има домакински матч. И господин Попов, така, първа домакинска победа за новата година, по-сладка ли е при присъствието на тези фенове, които не спират да подкрепят любимия отбор? Е, много е хубаво. Да не говорим за победата ми, да, наистина, от много дълго време, не от ден или от два, от много дълго време чувстваме подкрепата не само на хората, които идват често в залата да ни подкрепят, а на цялата червена общност в така нашата борба на клуба ни за оцеляване. Така че това е видимия израз на нашите усилия заедно с феновете. Така че съм им благодарен. Сериозно ли са проблемите с разпределението на Георги Стеганов, който виждам, че не е в групата днес? Не бих казал. Контузии от миналата седмица. От една страна е... Пак показваме, че имаме и млади двама състезатели. Виждаме, Влади Станков не е сиграл на доста добро ниво. Да. Матч. А как върви акцията на ЦСКА с новата карта за... Ими... В продажбе. Един фен написа, че иска да достигне 10 000 продажби. Реализирал. Това не е мечта. С 10 000 карти ще имаме шампионски двор. Добре, благодаря, успех. Това беше и тренерът на ЦСКА Александър Попов. Още веднъж ЦСКА спечели с 3 мач от 11-ти кръг срещу КВК Габрово. И постигна първа домакинска победа през новата 2015 година. Това беше всичко от зала Васил Симов. До нови срещи!